И здравейте, Данка, аз съм Мистер Пик и днес играем Happy Wheels. Няма да играя днес Майнкрафт, защото днес Crazy Ninja го няма и играя Happy Wheels. Чудех се на какво да играя и ето на Happy Wheels ще играя. И първото е Jetpack Fight. Това ще е интересно. О, чакай. Сега. Така се... Уоу! Уоу! What? Айде, аз почелих. Шивам се. Така, нека да го направим така. Така. Сега. Май го сванах. Ама той е с по-голямата коса. Не, ай, не честно. Дай ми това, той е с по-голямо оръжие. Не, искам да го мина. Сега ще го мина. О, не, искам да го мина. Yes! Ще райтвам. Така. Глас райт. Ще ги карам подред. Бира ли си пише там? От... Чупих си на детето ръцете, бро. Какви са тия звуци? Трябва да издържим. Не, бе! Like a boss. Мерси. Така, следващото. Да хванем детето бързо. О, хванахме го. О, стреляйте него, не мене! Убиха ме! Не ме убиха! Моля, не ме убиха! Охо! Спечелих! Yes, най-забавната игра. Така. Чакай, какво пише тук? Аха, окей. Трябва да чупим и стъкла. Ари, чупи се. Аз не знам много английски. Чупи се. Интересно до сега как не сме се порязали с стъкло. До сега аз щях да се прибия тук от стъкло. Вижда се сега, че малкият в това има мускули. Така, това малко ще е трудно. Аз пък нищо не му направих. Я чакай да се засилиме сега. И готово. Още маничко. Дигаме назадна. Всъщност предна, не знам. Чак я сгреших. Няма значение, все пак го ударих. Да, е то много трудно. Я! Добре, да още бяга и ще падне. Не пада. Аз забравих дали включих фейскама. Влезе ми в главата и аз съм още жив. О, не, тук не става. Найс. Готово. Моля. Надявам се да не съм включил това, защото трудно ще се вижда Happy Wheels. И как ми отрязаха главата само. Детето защо не може да продължи? Така, няма... Оф, аз защо включих? И сега играем другото. Сега той как ще направя? Аз знам как. Давай! Не знам. Сега. Сетих се едно нещо, ама не знам дали
Ще е хубаво нещо. О, да. Yes. Как ме гръмна. Така. Не, той го знам, не, не ме гърми, моля те. Край! Добре, сега ще си подавам и топката. Ще играем на подай топката. Не стреляй, мене са... Няма да си към мене, ясно ли ти? Сега ще фърля бомбата на топ. Фърля се! Добре. Ариде. Махай се, бомбо! Айде, сега ще стане. Как не го бих, само го пръкнах. Добре, спокойно този път. Казах спокойно, детка. Фърли ме през... Сърцето ми заболя ме. Махай се от тук. Махай се. Ари. Не. Добре, дай сега. Това ниво е impossible, според мен. То трябва да се залепи за стола, не да са... Той го знам, той съм го играл. Не! Гадост. Така, сега гледайте, каква магия, браво се. Сега ако ще направим, тъй. Сега. Чакай, какво? Докато не станат цветни тия, Всъщност, ето така, вече не става. И като такова, връща ми се. И вода пани. Оп! Само до тук бях спрял. Той не го видях. Той не го знаех, благодаря, моливче. Мисля, че има невидимо нещо и падаме върху него. Значи тук се произвеждат, например, моливи, мисля. Опа! Не само моливи, и хартии. Трябва да видим къде ще стигне, за да знаем. Значи тук и тук. Не ми се играе. Ще играем нещо друго. Те са скучни нива. Без това ги подредих по рейтинг. Защо избрах този? Тия са от уния гадници, за дето ви казах. Шегувам се, не съм ви казал за нищо. Дали... Да, сега това мисля, че е бъгнато. Лънкс! Спайква. Да видим какво е това. Гадост. Това е дълго. Ще му пишеш и... Дори не видях докъде. Wildcat. Ти не съм чувал. Чакай, има още там. Така, може да чуете някой дет вика. Не можах да хвана човека! Печеля! Само как чупих масата. Знаете ли кой си искам да напиша сега тук? Сега ще напишем. Това. Махай се, правя клип! Това беше сестра ми, дами и господа. Защо? Добре, ще направим тъй. Защото ни пускат, да видим дали... Ще ни излезе ли? Я да видим. Ако ще ни излезе... Аре, хващай! Сега ще... Да, това е. И победих, кой искат? Що викате? Сега ще ви дойде. Дами и господа, ако чуете нещо, това е просто моето семейство. Защо са го кръстили УУЕ? Не знам. Хвана го. Не, обръщай се веднага. Как чупих ми. Ма той как ме хвана с крака? Ще ми чупите и главата. Как ме хвана само... Ще ми чупите и главата. Има едно интересно ниво, играл съм го. Обаче забравих къде е.
Все време. Добре, ще го играем подред. За да видим къде е. Мисля, че е било след това. О, защо се хванах тук, при този дядка? Трябва да се хвана от другата страна. Хайя, хващам кофата. О, не, хвани се, не, ще падна. Айде, детето ми падна. И сега какво ще правим? Ще рестартнем левелчето. И ще паднем този път на правилната посока, където е никъде не паднахме. Окей. Не знам какво просто да говоря. Защото, нали, скучно е и без Crazy Ninja. Той не може да играе и това ми е смешното. Обаче сега няма кой да не играе хубаво, да не играе нехубаво и... То си не знаех, че е с мечове. О, пак ли само? О. Айде, убихме публиката. Какво? Ще да кажа нещо. За преза. Така, о, прескочи го. О, добре. Само не падай на такова. Добре, аз паднах извън всичко. Сега. О, какво е това? О, не, бързо. О, забих му. Не съм му забих. Не съм му забил. Спокойно. Хайя, какво? О, видяхте ли какво стана сега, бе? Джале, бе. Тия мухи ме дразнат, направо ще ги убил. То стои само с това ли? Watch out! Watch out! Всъщност трябва да видя колко е... Дали има място в local disk, защото аз... Защото аз такова малко изтеглях неща и ми се напълни и стана червено. Значи ми е пълно. И сега трябва да го изчистя, за да си изтегля това кетчмания. Надявам се поне този клип да има най-много 15 лайка. Аз не знаех, че има така бомба. Ама добре, че няма само. Добре, спечелих аз. Дед Кръстю. Но странно име. Дед Кръстю. Детето фръкна. Чакай, аз ще се чупя докато ти да... О, стига, детето фръкна. Стига, детето фръкна. Аз кога ще фръкна? Ръката е нагоре. Вот. Моля се да ми поне харесайте 15 лайка, да има по 10 коментара и да има сабскрайбъри. Поне добре, i5 да намалям. Тук трябва да има нещо, що има синя точка. Защо се фащам за този ядка? Как му чупи главата? Видяхте ли всяко става? И да, за фейскама ще бъде долу някъде в страни или горе в страни, не съм много сигурен. И в следващия клип с Crazy Ninja ще има, нали, това. Ще има фейскам. Дано това е да е нивото с моето ниво. Не, нивото с моето ниво. Това е някакво ниво, дето... What? Как се хванах? То направо. Аз съм жив, той е жив ли? Чакай. Давай, трябва да го фатай. Добре, какво става?
Добре, падна. Знам, че падна. Поне знам, че падна. Падай! Добре, да ме завидяхте как го направи. Само как чупих масата с гъза ми. Трас! Така. Прос. Да видим колко е прос. То. Нивото. Добре, фана го. И се прибих. Така. Защо? Добре, няма да махам. Спокойно е. Това съм го играл 100 пъти и защо не съм печелил на това. Айде. Как умрях? Стико е. Нали е прос? Аз съм направил. Не, това не е прос. Добре, де. Окей. Това нещо ми влезе между краката, нещо като масичка. Добре. Аз мога да се държа на ръце. Опа. Къде е това? Сега за малко ще изключа това.
И здравейте, Данка, аз съм Мистер Пик и днес играем Happy Wheels. Няма да играя днес Майнкрафт, защото днес Crazy Ninja го няма и играя Happy Wheels. Чудех се на какво да играя и ето на Happy Wheels ще играя. И първото е Jetpack Fight. Това ще е интересно. О, чакай. Сега. Така се... Уоу! Уоу! What? Айде, аз печелих. Шивам се. Така, нека да го направим така. Така. Сега... Май го сванах! Ама той е с по-голямата коса! Не, бе! Ай, не честно, дай ми злато, той е с по-голямо оръжие. Не, искам да го мина. Сега ще го мина. О, не, бе! Искам да го мина! Yes! Ще райтвам. Така. Глас райт. Ще ги караме подред. Ай, транк. Бира ли си пише там? От... Чупих си на детето ръцете, бро. Какво? Какви са тия звуци? Трябва да издържим. Не, бе! Like a boss. Мерси. Така, следващото. Да хванем детето бързо. О, хванахме го. О, стреляйте него, не мене! Убиха ме! Не ме убиха! Моля, не ме убиха! Охо! Спечелих! Yes, не е забавната игра. Така. Чакай, купиш така. Аха, окей. Трябва да чупим и стъкла. Ари, чупи се. Аз не знам много английски. Чупи се. Интересно до сега как не сме се порязали с стъкло. До сега аз щях да се прибия тук от стъкло. Вижда се сега, че малкият в това има мускули. Така, това малко ще е трудно. Аз пък нищо не му направих. Я чакай да се засилиме сега. И готово. Още маничко. Дигаме на задна. Всъщност предна, не знам. Чакай, сгреших. Няма значение, все пак благодаря. Да, това е много трудно. Я! Добре, да още бяга и ще падне. Не пада. Аз забравих дали включих фейскама. Влезе ми в главата и аз съм ощичив. О, не, тук не става. Найс. Готово. Моля, внимавай. Надявам се да не съм включил това, защото трудно ще се вижда Happy Wheels. И как ми отрязаха главата само. Детето защо не може да продължи? Така, няма... аз защо включих? И сега играем другото. Сега той как ще направя? Аз знам как. Давай! Не знам. Сега. Сетих се едно нещо, ама не знам дали
Ще е хубаво нещо. О, да. Yes. Как ме гръмна. Така. Неле, той го знам, е. Неле, не ме гърми, моля те. Край. Добре, сега ще си подавам и топката. Ще играем на подай топката. Нима стреляй, мене са... Няма да си към мене, ясно ли ти? Сега ще фърля бомбата на тъп. Фърля се! Добре. Айде. Махай се, бомбо! Айде, сега ще стане. Как не го бих, Само го фръкнах. Добре, спокойно този път. Казах спокойно, детка. Фърли ме през... Сърцето ми заболя ме. Махай се отка. Махай се. Айде. Не. Добре, дай сега. Това ниво е impossible, според мен. То трябва да се залепи за стола, не да са... Той го знам, той съм го играл. Не! Гадост. Така, сега гледайте, каква магия, браво се. Сега ако ще направим, тъй. Сега. Чакай, какво? Докато не станат цветни тия, Всъщност, ето така, вече не става. И като такова, връща ми се. И пани. Оп! Само до тук бях спрял. Той не го видях. Той не го знаех, благодаря, моливче. Мисля, че има невидимо нещо и падаме върху него. Значи тук се произвеждат, например, моливи. Мисля. Опа! Не само моливи и харчи. Трябва да видим къде ще стигне, за да знаем. Значи тук и тук. Не ми се играе. Ще играя нещо друго. Те са скучни нива. Без това ги подредих по рейтинг. Защо избрах този? Тия са от уния гадници, за дето ви казах. Шегувам се, не съм ви казал за нищо. Не, сега това мисля, че е бъгнато. Лънкс! Спайква. Я да видим какво е това. Гадост. Това е дълго. Ще му пишеш и... Дори не видях докъде. Wildcat. Ти не съм го чувал. Чакай, има още не там. Така, може да чуете някой дет вика. Не можах да хвана човека! Печеля! Само как чупих масата. Знаете ли кой си искам да напиша сега тук? Сега ще напишем. Това. Махай се, правя клип! Това беше сестра ми, дами и господа. Защо? Добре, ще направим те. Защото ни не пускат, да видим дали... ще ни излезе ли? Я да видим. Ако ще ни излезе... Аре, хващай! Сега ще... да, това е. И победих, кой искат? Що викате, сега ще ви дойде. Дами и господа, ако чуете нещо, това е просто моето семейство. Защо са го кръстили УУЕ? Не знам. Хвана го. Не, обръщай се веднага. Как чупих ми. Ма той как ме хвана с крака? Ще ми чупите и главата. Как ме хвана само... Ще ми чупите и главата. Има едно интересно ниво, играл съм го. Обаче забравих къде е.
Все време. Добре, ще го играем подред. За да видим къде е. Мисля, че е било след това. О, защо се хванах тук, при този дядка? Трябва да се хвана от другата страна. Хайя! Хващам кофата. О, не, хвани се, не, ще падна! Айде, детето ми падна. И сега какво ще правим? Ще рестартнем левелчето. И ще паднем този път на правилната посока, където никъде не паднахме. Окей. Окей. Не знам какво просто да говоря. Защото, нали, скучно е и без Crazy Ninja. Той не може да играе и това ми е смешното. Обаче сега няма кой да не играе хубаво, да не играе нехубаво и... То си не знаех, че е с мечове. О, пак ли там? О. Айде, убихме публиката. Какво? Ще да кажа нещо. За преза. Така, о, прескочи го. О, добре. Само не падай на такова. Добре, аз паднах извън всичко. Сега. О, какво е това? О, не, бързо. О, забих му. Не съм му забих. Не съм му забил. Кой не? Хайя, какво? О, видяхте ли какво стана сега, бе? Видя ли? Тия мухи ме дразнат, направо ще ги убил. То стои само с това ли? Watch out! Watch out! Всъщност трябва да видя колко е... Дали има място в local disk, защото аз... Защото аз такова малко изтеглях неща и ми се напълни и стана червено. Значи ми е пълно. И сега трябва да го изчистя, за да си изтегля това кетчмания. Надявам се поне този клип да има най-много 15 лайка. Аз не знаех, че има така бомба. Ама добре, че няма само. Добре, спечелих аз. Дед Кръстю. Но странно име. Дед Кръстю. Детето фръкна. Чакай, аз ще се чупя докато ти да... О, стига, детето фръкна. Стига, детето фръкна. Аз кога ще фръкна? Ръката е нагоре. Вот. Моля се да ми слава. Поне харесайте 15 лайка, да има по 10 коментара и да има сабскрайбъри. Поне добре, 5 да намаля малко. Тук трябва да има нещо, що има синя точка. Защо се фащам за този така? Как му чупи главата? Видяхте ли всяко става? И да, за фейскама ще бъде долу някъде в страни или горе в страни, не съм много сигурен. И в следващия клип с Crazy Ninja ще има, нали, това. Ще има фейскам. Дано това е да е нивото с моето ниво. Не, нивото с моето ниво. Това е някакво ниво, дето... What? Как се хванах? То направо. Аз съм жив, той е жив ли? Чакай. Давай, трябва да го фатай. Добре, какво става?
Добре, падна. Знам, че падна. Поне знам, че падна. Падай! Добре, да ме заведете как го направи. Само как чупих масата с гъза ми. Трас! Така. Прос. Да видим колко е прос. То, нивото. Добре, фана го. И се прибих. Така. Защо? Добре, няма да махам. Спокойно е. Това съм го играл 100 пъти и защо не съм печелил на това. Айде. Как умрях? Стико е. Нали е просто? Аз съм направил. Не, това не е просто. Добре де. Окей. Това нещо ми влезе между краката, нещо като масичка. Добре. Аз мога да се държа на ръце. Опа. Така, да не това. Сега за малко ще изключа това. Да.